Добър вечер, уважаеми зрители на Национална телевизия СКАТ. Днес сряда, средата на седмицата и броени дни до края на тази 2011 година, сме свидетели на един парад. Парад на глупостта и на политическият нихилизъм. Направо да го кажа, липса на родолюбие. Ето новините в първата част на предаването, които ще ви покажат кои ни управляват. Ще визираме министър-председателя Бойко Борисов, вътрешният министър Цветан Цветанов, културният министър Вежди Рашидов, с него ще започна след малко, а във втората част на предаването в студиото са много важни гости. Политическият затворник от Македония Мирослав Резински, 3 години пролежал в македонски затвор, пред безразличния поглед на българското правителство, българският министър-председател и предишният български премиер, и двама гости от западните покрайнини, доцент Лозан Митев и Димитър Димитров от Босилеград. С тях ще коментираме балканската политика на България през тази 2011 година. Балканска политика, в която, както казах в началото, нихилизма и безродието, като че ли бяха нейните отличителни черти. Но като говоря за безродие днес, на пресконференция в Министерския съвет, след последното заседание на Министерския съвет за тази година, ако сте очаквали културният министър Вежди Рашидов да потвърди обещаното от премиера Борисов, че ще бъде спасен родопският ансамбъл Родопи, Смолинският ансамбъл Родопи, дълбоко грешите, уважаеми зрители, ансамбъл с 52 годишна традиция, с стотици концерти в страната и в чужбина, с пропътувани над 1 милион километри по целия свят, разнасящ славата на българското певческо изкуство, на родопската песен. Ансамбъл, който символизира българската кауза в този граничен район на България. Граничен район, цивилизационен район, район, в който минава тази ужасна граница между исляма и християнството. И точно този ансамбъл Родопи ще бъде закрит поради липсата на някакви си 200 000 лева от Смоленският общински съвет, разбира се, отговорността на Смоленският кмет, представителят на партия ГЕРБ. Днес беше дадено обещание правителството да гласува тези 200 000 лева за спасяването на тази културна придобивка на Смолен. Този човек е пряко отговорен за закриването на Родопския драматичен театър Николай Хайтов. Спомнете си бившата кметица Дора Янкова, каква титанична борба водеше за спасяването на Родопския театър Николай Хайтов, но не успяхме. Сега обаче очевидно се сблъскаме с второ предателство от този човек. Чуйте диалога на нашият репортер с културният министър Вежди Рашидов и сами се направете изводите. Кой е културният министър и не се ли страхувате от културата на министър на културата видео? За ансамбъл Родопи трябва да го реши премиера. Предполагам, че Дянков е бил там, видял какво е положението. Ансамбъл е общински ансамбъл, не е към нас. Ние сме подкрепили морално ансамбъла, че не бива да се закрива, но всичко е свързано с възможности. В този момент има две възможности. Едната е ансамбъла да премине към и тя да го финансира, другата е просто да така, се отпуснат инцидентно пари. Така, мислите ви, че има пари. Две възможности. По-скоро трябва общините също да имат ангажименти към своите си градове и окръзи. Аз смятам, че като стопани хора, които ги обслужват културните институции, те трябва да се научат също да поемат ангажименти. Значи ли това, че сега ще бъдат отпуснати пари от държавата? На този етап няма категорично решение. В крайна сметка, ако кажат, че трябва да примени, нали, това е свързано с форма на финансиране, бюджет. Не виждам нищо страшно, когато то наистина вече се финансира и хората работят. Нали, проблем няма. Но това е вече на друго ниво, трябва да се вземе това решение. А има ли въобще някаква идея ансамбъла да премине към държавата? Ами една идея първо трябва да се обсъди. Днеска това не се обсъждал, тъй че като се обсъди ще ви кажа. Да, днес това не се обсъди. Днес министър-председателят вероятно обсъждал последния си мач с ЦСКА и Левски, с ветераните на ЦСКА и Левски. Може би е обсъждал поведението на терена на неговите приятели от Бистрица, този селски клуб, в който Борисов се заявява като национален футболист. Но очевидно съдбата на ансамбъла Родопи не е приоритет на това правителство и на този министър-председател, но от думите на Вежди Рашидов поне аз останах с впечатлението, че отново съдбата на тази национална кауза с името Родопи е в ръцете на бащицата Борисов. В крайна сметка той щял да си каже тежката дума. Така че самодържец за Борисов очевидно ще каже тежката си дума за Родопи през следващата година, ако изобщо я каже. Сумата, за която говорим и с която ще бъде спасен този ансамбъл, е 230 000 лева, а най-отговорен за отказа да се финансира неговата работа и да се закрие е кметът на Смолян от ГЕРБ Николай Мелемов.
А сега вижте, пак на същата пресконференция в Министерския съвет, след заседанието на Министерския съвет, какво обяснение, какво оправдание даде госпожа Ковачева, новият министър на правосъдието. Въпрос на журналист за съдбата на нейният заместник министър Деница Петкова. Спомнете се с нощния телефонен разговор с Катя Касалова от Бургас. Заместник министър на правосъдието е човек, благодарение на който, като докладчик по дело за съдането на български журналисти за изнасяне на факти, дело съд присъда, която беше оборна в Международния съд, Европейския съд в Страсбург, тази госпожа, която е докладчик по това дело и е пряко отговорно за осъждането на български журналисти, е вече заместник министър на правосъдието. Вижте, принципала й, шефа й, министър Ковачева, как защитава своят избор. Видео. Не ви чувам. Ще може ли да ни кажете какви са ви мотивите за назначаването на новия замминистър Деница Петкова? Както виждате, трима заместник министри съм предложила. Тримата стартират вече. От 3 януари стартира и последния. Мотивите ми са, че Деница Петкова е един добър наказателен съдия. И смятам, че такива съдии трябва да бъдат окуражавани. А това, че нейно решение по дело е било отнесено и в съда в Страсбург? Смятам, че трябва внимателно да бъде разгледано самото решение в Страсбург. Тя ще има възможност да обясни лично какви са били мотивите. Общо взето е хубаво да се види и самото решение, не така да се говори на изуст. Нали чухте, това е един много добър наказателен съдия, но трябва да видим какво е делото. Министър Ковачева, какво има да гледате? Сумите вече са изплатени от държавния бюджет на двамата български журналисти, които в последните 5 години бяха подложени на невероятни морални и съдебни репресии. Бюджета на държавата вече са изплатени тези пари на засегнатите лица и за това е отговорен вашият заместник, посочен от вас, Деница Петкова. А вижте, вице-премьер и вътрешният министър Цветан Цветанов днес в BTV как защитава каузата на Деница Петкова. Обаче да ви дам моето тълкование за тази пламена защита на вътрешният министър, на заместник министър на правосъдието от Бургас Деница Петкова. Обяснението е много просто. Цветанов защитава това порочно назначение, вместо незабавно да поиска нейното отстраняване, защото ако заместник министърката на правосъдието от Бургас бъде отстранена, нали разбирате, същата съдба трябва да последва и протежето. Семейната приятелка на господин Цветан Цветанов, госпожа Владимир Янева, председател на Софийския градски съд. Затова се мери с този аршин. Посегнали се на Деница Петкова, лети главата и на приятелката на Цветанов. Вижте обяснението на господин Цветанов. Това е вице-премьер на България и министър на вътрешните работи. Разбрах и ми споменахте, че имате мнение по назначение, за което се шуми тези дни. Става дума за заместник министър на правосъдието Деница Петкова. За нея излезе информация, че всъщност в качеството си на съдия в Бургаския съд е осъдила за клевета журналисти, които са награждавани за свое разследване за корупция. Те не пожела да участва. Ние търсихме, разбира се, вчера, като дискутирахме темата. И имаме единствената ни присъда за нарушено право на изразяване в Страсбург, е именно заради нейно съдебно решение. Вие казахте, че има пък нещо хубаво, което е направила. Знаете ли коя беше емблематичната организирана престъпна група в Бургас, която тормозеше обществеността и всички, които отиваха там да почиват? Кажете си коментара. Не, кажете. Проучена ли? Не, вие ми казахте преди това за мити очите, заради това за ви дам очите. Възможност да дадете от този това, пирус, което съм имал като възможност да разговарям с колегите от областна дирекция Бургас и това, което съм имал възможност да получа като информация от прокуратурата, трябва да ви кажа, че това е един безупречен съдия, който по наказателните дела е появявал истинска доблест и истинско национално отговорно поведение. Защото на база доказателствата, които са събирани, достатъчно. Са безупречен да и доблестен съдия. Достатъчно, колеги. Достатъчно. Това е мнението на вътрешният министър Цветан Цветанов. Очевидно, битката ще се води до край. А сега, уважаеми зрители, отново Цветан Цветанов. Но това негово признание в същото предаване при Виктор Николаев в сутрешния блок на BTV е още по-скандално. Защото това, което ви говорим в последните 2 години, министър Цветанов, дали съзнателно, дали от глупост, дали неволно, изпусна едно ужасно признание, че парите на независимите депутати, които са 15 000 лева на месец, независимите депутати, които са напуснали различни политически сили в този парламент
и са се вписали в партия ГЕРБ, по-точно вписали са се в партия ГЕРБ в ведомостите на управляващата партия, за да прехвърлят своята субсидия от 15 000 лева всеки месец, министър Цветанов сега ще признае, че тези 15 000 лева в брой се предоставят от каста на партия ГЕРБ на тези депутати. Представете си, уважаеми зрители. Освен заплатата около 3500-4000 лева с участие в комисии на тези депутати, наречени независими, аз бих казал твърде зависими, се добавя и сумата от 15 000 лева. Сумарно гледано, около 20 000 лева, благодарение на партия ГЕРБ, се купува съвестта на тези депутати. Питам се, как 2 години почти Волен Сидеров беше лоялен като пудел на партия ГЕРБ и Бойко Борисов? Той пък колко е получавал за своята кучешка вярност към министър-председателя Бойко Борисов, след като тези депутати от партия Атака и от РЗС получават в брой 15 000 лева от касата на партия ГЕРБ по признанието на вътрешният министър Цветан Цветанов. Невероятен скандал. Чуйте го. Това, което мога да кажа и това, което е публично известно, има част от независимите депутати, които са прехвърлили своята субсидия и я получават от политическа партия ГЕРБ за осъществяване на тяхният парламентарен. Защо винаги дават на ГЕРБ? Не се че добре, може да го повторим още веднъж, тъй като първите думи са това, което мога да кажа, уважаеми колега, дали може да го пуснем отново? Това, което мога да кажа и това, което е публично известно, има част от независимите депутати, които са прехвърлили своята субсидия и я получават от политическа партия ГЕРБ за осъществяване на тяхният парламентарен. Защо винаги дават на ГЕРБ? Невероятно. Скандал без прецедент. Тези депутати. Ама всъщност това не го ли призна и Яне Янев преди 2 месеца? Преди да обърне политиката към Бойко Борисов и да отиде с Атанас Семов да пият кафе с Бойко Борисов, в навечерието на местните и президентските избори Янев изнесе мръсната тайна на българския парламент и пак в това студио в сутрешния блок, че всъщност депутатите, заплатите от 3000-4000 лева не са никак реални. Реално заплатите на депутатите са 3-4 пъти по-високи от тези, които са обявени пред българската общественост, и то в условия на жестока икономическа, социална криза, криза, заради която няма пари за здравните заведения, да не говорим за пенсионерите, трета поредна година не се индексират техните пенсии. Видяхме политическия морал на тези лица и министри до момента. На вътрешният министър, на правосъдният министър, на културният министър. Естествено, стигаме до министър-председателя Бойко Борисов. Днес бяхме свидетели на парад на пошлостта, на скудоумието и на примитивизма. Сервира ни го Българската национална телевизия и Нова телевизия. Но да започнем с Нова телевизия. Премиерът днес беше в Нова телевизия. Аз понякога се питам какво работи българският премиер и си дадох отговор в 3 изречения. Българският премиер в рамките на един работен ден има 3 занимания. Сутрин до обяд участие в сутрешните блокове на ефирните телевизии. След обяд рязане на ленти по магистрали или в детски градини, а в късния следобед или при вечер играе футбол. Или, както казва той, много е литературно изискано, рита топка. Това са интелектуалните занимания на министър-председателя Бойко Борисов. Вижте неговите интелектуални духовни бисери в Нова телевизия. Чуйте и вижте. Главната черта на характера ви е една. Ще се доколко сериозно, колко да се шегувам, че с нощи, нали, ти казах, че имахме банкет, единствения банкет през годината, на който хода. Това е като събираме отбора от Бистрица, май юноши, мъже, ветерани, деятели. И е много хубаво. Нали, от нощи още само майтапи бяха между това кой какво може. Тоест, те какво биха казали? Коя е главната черта? Сериозно, за пример. И на 52 години да биеш Левски и ЦСКА на футбол. Главната черта на характер. И на 52 години да биеш Левски и ЦСКА на футбол. Което се случи в неделя. И то си ги бихме така, че сега не ни говорят. Сърдат се. Ни има удобно, защото ние от най-добрите футболисти от близкото минало още играят. И им е много тежко. За какво съжалявате? Име още по-тежко, защото ги бихме Вучката, Доктора, Бейката, Печо Дебелото, Пацко. Ги бихме те, Любо Педев, Зафировите, Марашлие, Методеянов, Ради Здравков, Гошо Славчев,
Емо Спасов, Сашо Начев, звезди. Има 10 000 мача националния отбор за. И ги бихме с това отборче. И биеме по втори път вече. Това е победа, нещо, за което не съжалявате, но за какво съжалявате най-много? Толкова се радвах в неделя, заклевам се повече, отколкото бих на избори. Толкова им се радвах, ама така ми беше кеф, че това ми беха двата, може би, чара йоя, да, най-щастливите дни през годината. Това не е някой селски футболист от отбора на Подуен или Бистришките момчета. Това е министър-председателят на Република България. Този човек вие го избрахте, който, разбира се, гласувахте за него. Това е неговият интелектуален багаж, това са неговите духовни висоти. А сега вижте падението на българската национална телевизия днес. При управлението на Силвио Берлускони в Италия, което продължи около 9 години, то официално е собственик на няколко телевизионни канала и на първо място канал Uno. Струва ми се, уважаеми зрители, че българският канал Uno, собственик на собственост на министър-председателя Бойко Борисов, се нарича БНТ 1. В БНТ 1, придворния канал, телевизионен канал на българският министър-председател, днес узнахме, че телевизията е издържана с пари на данъкоплатеца. Държавната, правителствената телевизия е платила на нумеролози. Вероятно в утрешния ден ще разберем, че и на ясновидци, за да направят хороскоп на министър-председателя Бойко Борисов и на други видни персони от правителството с пари на данъкоплатеца, подобни примитивни изпълнения в БНТ. Сутрешния блок във времето за политически коментари и разговори. Вижте, това е БНТ. Помолихме ви да направите нещо по-високо за нас, за нашата аудитория. Вие се съгласихте, за което ви благодаря. Чуйте. Знаете рождените дати на... Дарахме на вас рождените дати на част от политическия елит на страната ни и ви помолихме да направите прогноза каква ще е 2012 година за тях. Ами аз мисля, че е време да започнем. Ако искате да почнем с премиера Бойко Борисов, каква ще е наистина 2012 година за него в, разбира се, професионален, но и личен аспект. Нали? Добре, нека да започнем наистина с премиера. Така се очертава, че 2011 година също не е толкова слаба година за него. Тоест тази, която предстои, окей, но и 2011 не е толкова слаба. Но и тази си беше добра. Да, и тази си беше добра определено. Тя продължава, защото личната година на човека е от рождения му ден до рождения му ден, което означава, че той все още е в нея до юни месец. В тази година той ще получава и ще бъде подкрепен изключително от европейски, от чужди влияния, страни, държави. Сериозна международна подкрепа. Да, сериозна международна подкрепа. И определено той доста добре се справя с това да усвоява нещата, като инвестира в проекти, които са свързани с спорта, с изкуството, с културата, с нещата, които са свързани с пак обновлението и новото, така да се каже. Определено до юни месец на 2012 година той ще продължава да бъде под влиянието на чужди така принципи, може би с една идея да вкара нещо ново, нещо различно, нещо по-добро за нас, така да се каже. Взимайки чужди опит. Да, взимайки чужди опит, именно така, точно това исках да кажа. И определено ние ще го почувстваме това нещо, ние хората ще го почувстваме и смятам, че тепърва това предстои да се види. Следващата 2012 година за него няма да е чак от най-активните години. Какво ще кажете да спрем до тук? Не, ми идва в повече. Този монолог продължи някъде около 5 минути. Още 5 минути имаше за Росен Плевнелиев колко е велик и какви хубави работи го чакат през 2012 година. Наистина парад на скудоумието и примитивизма в българската национална телевизия. Но ако не беше плащано от нашите пари, данъкоплатците, едва ли бих се занимавал с този примитивизъм и това скудоумие. Но това са нашите пари, за да се величае този човек, когато виждате на снимката, в тази атлетична поза. Надявам се, уважаеми зрители, че не сте се разплакали от умиление от номероложката в българската национална телевизия. Сега минаваме към много по-сериозни теми. Как цяла година, втора, трета поредна година, това правителство, начало с този премиер, предава националните интереси на страната, на нашите сънародници в Република Македония и западните покрайнини, не казвам Република Сърбия, тъй като това е територия присвоена от Сръбското кралство след несправедливия Ньойски договор през 1919 година. Но като въведение, тъй като веднага започваме разговор с Мирослав Резински, политически затворник в Македония,
прекарал 3 години в скопски затвор заради това, че е български гражданин и защитава българската кауза. Припомня ви разговор на Мария Цветкова. Една от първите пресконференции в Министерския съвет през 2009 година, когато начало на държавата застана министър-председателят Бойко Борисов. 2009 година Мария Петкова пита Борисов как защитава българските интереси. Вижте. Безусловна ли е вашата подкрепа за влизане на Македония в НАТО, имайки предвид българи, които лежат в македонски затвори заради българското си самосъзнание? И говорихте ли за подкрепа от страна на България за влизане на Македония в Европейския съюз? Тя не е безрезервна, а тя е на базата на изпълними критерии и ангажименти. Все пак има дипломация, господин Марин Райков беше на срещата. Това, което публично заявихме, много е важно всички да се придържаме към него. Подкрепата за влизане на Македония в НАТО или в Европейския съюз? И в двете, и в НАТО, и в Европейския съюз. Какви са условията, които поставихте? Не на езика на омразата, да не се толерират групи в България, които създават проблеми, да не се търсят конфликтите, държавните радиа и телевизии да пазят добрия тон и точната дума е не на езика на омраза. Това са ангажименти, които трябва да се спазват. А иначе, изпълнявайки критериите на Европейския съюз, те самите поемат задължения, които трябва да спазват. И добросъседството е едно от тях. Получихте ли гаранции, Лови? На този етап да. Самия факт, че той дойде за половин час да поиска нашата подкрепа, е достатъчно ясен. Колко твърди сме били в искането да се спазват всички права, нека да ги наречем. Нека ви припомня, че на тази пресконференция министър-председателят Борисов скри македонския премиер Груевски от българските медии, за да му спести неудобните въпроси. И най-важният неудобен въпрос за македонския премиер Груевски – защо в скопския затвор продължава да лежи Мирослав Резински, който сега е между нас, както ви казах в началото на предаването. Тази вечер гост са Мирослав Резински от Македония, Димитър Димитров от Босилеград и доцент Лозан Митев, председател на Общо българския комитет Западни покрайнини. Господин Резински, добре дошли в нашото студио. В това студио няколко пъти сме говорили за вас, за вашата съдба, с вашия брат разговаряхме по телефона. Как коментирате това изявление на премиера Борисов, когато вие лежахте в македонски затвор? 3 години по-късно, мога да кажа. Почти. И изобщо какво ви се случи на вас и защо ви се случи? Аз мисля, че почти много граждани в Република България знаят за съдбата, която преживях в един срок от 3 години в скопския затвор. Още от 2008 до тая година през месец август 2011, когато излезнах от затвора и от кой месец съм вече почти в Република България, където се преместих и аз и моето семейство, което вече си търсиме нашето бъдеще, защото вече не намираме начин как можем да оцелем като семейство в Република Македония. Всичко, което трябваше да направим и аз лично, и колегите ми от Българския културен клуб направихме с всички можни петиции, които изпратихме до правителството на Република България, даже и до Европейския съюз, но това, което трябваше да го спази Република Македония, това е конвенцията за трансфер на осъдените лица, не го осъществи на практика. Значи, моето искане, което беше изпратено до министърът на правосъдието на Република Македония, господин Михайло Манески през 2009 година и на което искане Република България отговори положително през месец ноември и декември. От тогава до месец август, значи 2011 година, аз не съм получил никакъв отговор. Значи това е едно драстично нарушаване на една международна конвенция, която е подписана между двете държави. Аз не мога да намеря начин, нити пък имам някаква информация защо това не е станало. Аз предполагам, че Република Македония е искала точно по моя случай да покаже, че няма да попусне по никакъв начин, а пък даже
как минаваше времето, министра за външните работи на Република Македония, Антонио Милошовски, даже поиска и размяна пред официални лица на Република България, пред посланика на Република България в Скопие. Той каза, че той е дал предложение, значи да се размени Мирослав Ризински за двама български граждани, значи македонски и български граждани, професора Димов, и който вече работи в болница Токпуда, и за професора Тамбурковски, който работи на университета в Благоевград. Наистина, как би могли да се коментират такива неща? Направо през 21 век да се промовира търговия на хора, то е непоимливо. Разбира се, аз и колегите ми от Българския културен клуб категорично отбихме тая срамна търговия на хора. Какви били реакциите? Дали имало някакви дипломатични подходи? Аз за това наистина не съм запознат и до днес. Не знам дали въобще е направено някакви усилия в посока на спасяването ми от там затворите в Македония. Вие имахте ли среща в българското посолство след изявянето от затвора? Докато лежахте в затвора, бяхте ли посещавани от представители на българската държава? На мое искане, да. На ваше искане? На мое искане, нещото, значи аз съм имал някакви нужди, а просто да покажем, че ние сме държава. Значи, чрез това посещение отново съм внимавал, значи, да се покаже, че държава е Република България, че се грижи за своите граждани, и по такъв начин да покажем символично, че ето България като държава защитава своите граждани. Това е българите в Македония. Какво усещат? България стои ли зад тях? Моето впечатление е точно обратното. Ако аз съм българин в Македония, от контактите, които имам с хора като вас, вие твърдо сте убедени, че това правителство и предишното не особено не стоят зад тази кауза на българите в Македония. Така ли е? Много трудно е, значи, лично аз, а и подобна и политиката на Български културен клуб Скопие, да критикуваме България и българските политици отвън. Щото, знаете, сръбската пропаганда и македоноидната програма, пропаганда, винаги ползват такива некои кавги, да речеме, или критики към българските политици, си ги ползват за свои вътрешно партийни и политически интереси. Онова, което ние би могли да дадеме като принос, е примерно защо България не се направи една среща между всички политически партии. Да. Между обществениците и интелектуалците, които познават добре темата Македония, българските евродепутати, лидерите на българските общности в Македония и Босилеград, и да се очертае една политика, външна политика на България към българите извън границите. Вие говорите за национална стратегия за българите, да речем, на Балканите. Точно така. Но това, вие наистина ли вярвате, че това правителство ще го направи? Тъй като вие знаете кой е министър на външните работи, който безрезервно подкрепя членството на Сърбия и Република Македония в Европейския съюз и НАТО, независимо от проблемите, които имат хиляди хора като вас в Македония, а да не говорим за западните покрайнини, където положението не само не се е подобрило, а се е влошило. Тоест, при този външен министър, поне аз така мисля, и при този премиер, който изцяло е, бих казал, на друга диктовка и на други интереси е слуга, не е възможно да се постигне това, което вие искате. Сега, ако греша, поправете ме. Аз, значи, отново ще кажа, няма и не е ни достойно аз. Да? Като човек, който е 3 до 4 месеци да коментирам вътрешно-партийни проблеми. Да. Аз, ако съм на едно место, където ще бъда питан, примерно за тия въпроси, ще го кажа директно. Пред оглавяващите, примерно на Република България, пред правителството. До сега били ли сте поканени на такава среща? Не сте поканени. Не съм поканен. С какво се изхранвате в България? От какво се изкарвате хляба? Аз не съм работен вече 4 месеца. 4 месеца не работите. Как се издържате? Еми, помагат ми малко хора, патриоти, значи. Нямате работа? Нямам работа. Вашето семейство също? Не.
Спомнете си, че имаше и други граждани на Република Македония. Нашата телевизия се погрижи за тях. Един полицай от Република Македония с цялото си семейство дойде в България, тъй като беше преследван именно заради своите пробългарски убеждения. Но да покани нашите гости от Западните покрайнини, Димитър Димитров и доцент Митев. Господин Димитров, как стоят нещата, или господин Митев, кажете ви, как стоят нещата при вас през тази 2011 година? Какво се случи добро за българите в Западните покрайнини? Аз мисля, че 2011 година представлява краха на една политическа стратегия на отстъпление и неравностойно поведение и недостойно поведение на България като външно-политически фактор на Балканите, която политика, както вие преди малко го казахте, не е плод само на това правителство. Тя е, за мен лично, това е една цялостна политическа стратегия на отстъпление и би го казал на малодушие в проблемите, свързани с балканската политика. Вие преди малко дори чухте, че министър-председателят обърна внимание в своята стратегия на взаимоотношенията на Балканите. Той не иска никакви конфликти. Това, че не искаш конфликтите, не означава, че няма конфликти и че няма противоречия. А бягството от противоречията чрез тяхното замазване е, може би, този модел на политическо поведение, който доведе до положението, днешното положение на българите в Македония и в Република Сърбия, които мога спокойно да кажа, че се намират в една изключително тежка последна агония на своето съществуване като национална общност. По-специално бих желал да подчертая процесите в Босилеград, където освен чисто демографските проблеми, свързани с обезлюдяването на Западните покрайнини, ние в последната една година, след злополучното събитие, свързано с честването на Васил Левски в Босилеград, ние имаме едно постоянно полицейско присъствие в нашите райони там, което довежда до един изключително тежък психологически тормоз на цялото население. Това полицейско положение, на което е подложено българското население в Западните покрайнини, е нетърпимо и недопустимо в 21 век от една европейска държава, каквато е България. И аз затова недоумявам нежеланието да се виждат конфликти. Може би за нашата политическа класа и за нашата външна политика, това положение на българското население в Западните покрайнини, включително и терорът, който се нанася и върху български деци в Македония, за тях не е никакъв проблем. Мене ми се струва, че ние с момента се намираме на най-ниската точка на обществено-политическите процеси на българското малцинство в Западните покрайнини, по-точно. Имаме отстъпление по всички фронтове и то само поради една проста причина. Българската държава постепенно отстъпва своите позиции, които беше завоювала в началото на 90-те години. Например, можем да подчертаем проблема с български език, да подчертаем проблема с именната система, да подчертаем проблема с икономическото състояние на района, да подчертаем проблема, свързан с българското гражданство. Всички тези проблеми, които в момента ги коментирам, не се разрешават, дори бих казал, все повече се достига до такова положение, в което нашето население там изпада в крайно отчаяние. Това бих желал да подчертая на всички зрители, да знаят, че българите в Западните покрайнини, вероятно и тези българи, които имат национално самосъзнание в Македония, се намират в крайно отчаяние и недоверие към България като един важен европейски фактор на Балканите. Доцент Митев, къде е логиката? Просто като ви слушам и се питам къде е логиката. Казахте вие, да, първите години, след промяната демократичните през 89-та година, имахме по-офанзивна политика, да, както казвате вие. А сега, когато сме член на Европейския съюз и НАТО, а тогава не бяхме, сега, когато сме член на ЕС и НАТО и можем да контролираме нещата в региона и от нас да зависят другите, а не ние от тях, имаме дефанзивна политика. Къде е логиката? Аз имам за себе си едно обяснение, че българската държавна машина се намира във все по-тежък васалитет от чужди сили. Включително и на Балканите. Не може, само един пример ще ви дам, не може в цяла България да се увеличават българо-гръцките дружества. Ще ви дам пример. Поморие, Созопол, Ахтопол, Несебър, Пловдив, София и така нататък. А ние да нямаме в Егейска Македония нито едно българо-гръцко дружество там.
само като еквивалент на една политика. Не можем да толерираме, нека да го кажем, тази икономическа експанзия, която ние даваме възможност на сръбския бизнес да се развива на българския терен. Същевременно български инвестиции имаме, вие знаете, 100 км от границата нататък, далеч от българското население, което се води до невъзможност за чисто човешко съществуване. Не може такива дейци, какъвто е господин Резински, какъвто е господин Здравески със семейството си, да не бъдат назначавани на работа в България само защото са били осъждани, тъй като по българското законодателство това е пречка за допускане до работа. Господин Резински не иска да го каже от достоинство и опит да защити българската национално достоинство и кауза, но това са истинските факти на, би го казал, на спъване развитието на и опазването на българското малцинство и неговото национално самосъзнание. Така че за мен диагнозата е тежък васалитет на българското правителство и политици от чужди сили. Няма друго обяснение при положение, че ние сме напълно наясно, както обществото, така и някои от политиците са напълно наясно каква е заплахата за унищожението на българското малцинство, както в Босилеград, Цар и Брод, така и в Македония, да не се предприемат никакви адекватни мерки. Това просто е, за мен лично е скандално. Най-ярък пример в това отношение е бягството на Цветкович, когато беше тук на 19 февруари. И то с помощта на нашите политически сили. Ние имаме това видео, но нека да ви покажа сега две видеа, които обединяват по някакъв странен начин каузата на българите в Македония и западните покрайнини. Какво се случи в Щип 18 ноември 2010 година? Моля видео. В края на миналата седмица екип на телевизия СКАТ се натъкна на изровени от македонските власти гробове в двора на църквата Света Богородица в град Щип в днешна Македония. Там са били погребани тленните останки на български офицери, между които и славния войвода Христо Чернопеев. Според говорителя на външно министерство, Весела Чернева обаче няма оскверняване на гробове на български офицери в двора на църквата в Щип. Това, което външно министерство може да ви каже, че в резултат на нашата проверка на колегите в Македония, няма осквернени гробища в въпросното село до град Щип. Да ви разбирам, че няма смисъл да се пише нота и не сте писали. За какво, госпожо, да напишем нота? Тъй като преди няколко дни са извадени костите. Значи, чуйте ме сега за последен път, че повторя, защото имам чувство, че вие не разбирате български. Наш колега от посолството отишъл в съответното село, където е проверил, установил е, че тленните останки са били препогребани. По негови сведения оскверняване на гробищата няма. В резултат на което не виждам за какво трябва да пишем нота. Още повече, че към момента, в който нашия колега отишъл да провери тези гробища, не е имало свидетелство, че в тези гробища има кой е погребан, кои са тези останки. Така или иначе, оскверняване в двора на църквата край Щип не е имало. За това, че костите на погребаните там войници са извадени преди дни, потвърдиха и местните хора, които охраняват строежа до църквата. Само преди два дни от външно министерство излязоха със становището, че не е сигурно, че тленните останки в църквата в Щип принадлежат на български офицери, загинали през Първата световна война, а сега твърдят, че гробовете не били осквернени. Поради тази причина българските дипломати не намират смисъл да изпращат нота до колегите си от Скопие, както и да защитават националното ни достойнство. Имате думата за коментар. Всичко се потвърди, разбира се, но времето отми лъжата на Весела Чернева. Положението с българските паметници в Република Македония е повече от ужасно. Даже ние като клуб се опитахме да направим една публикация, в която ще направим снимки с български офицери, паметници, манастири, където са изтрити български надписи и сме го изпратили навсякъде. Значи повиквам от Министерството за външните работи, евентуално ако няма данни за разрушени български паметници, които официално ги имаме снимени, да ни повикат, ние сме готови за съдействие. Но господин Резински, големен въпрос тук, аз разбирам деликатната позиция, в която вие се намирате. Големен въпрос, който ние се задаваме и задаваме на институциите вече трета година при това правителство е защо? Въпреки тази откровенна, директна, агресивна антибългарска политика на македонското правителство на Никола Груевски, България безрезервно подкрепя членството на Македония в Европейския съюз и НАТО. Защо?
Този въпрос, който се го задаваме ние, на него отговор даде доцент Митев, много добър. Да. Тъй като очевидно васалитета у нас вече е официална политика и е много тежък. Тежък васалитет. И този проблем, според мен, е при това правителство е нерешим. И още един проблем, той ярко се очерта и на този видеозапис, който вие показахте. Нашата външна политика се движи от некомпетентни хора, господин Енчев. Макар, че е имало упреци към предишната администрация преди 89-та година, трябва да ви кажа, че има един момент на едно освестяване, национално освестяване в периода края на 60-те, началото на 70-те години, когато въпреки идеологическите схеми на българската държава, тогава се стига може би до най-връхната точка на изграждането, това, което ние наричаме национална стратегия по въпросите, свързани с западната ни съседка, тогава Югославия. И аз бих желал да подчертая дейността на външните министри Иван Башев и Петър Младенов, чието разбиране и концепция могат да бъдат образец и бих казал една цяла стройност на национална програма, включително и днес. Но ние видяхме тук на този запис личности, които аз не знам как са попаднали във външно министерство. Госпожа Чернева е представител на фундация Отворено общество. Да. Външният министър Николай Младенов също от тази фундация идва, това и американски хора, служител. Които... Те са чужди. Това са хора, които според мен, първото, нямат ясно изразена дипломатическа и професионална подготовка, според мен. И на второ място, те по никакъв начин със своето поведение не доказват, че те са лоялни към българските национални, включително и държавни интереси. Това е моето становище. И много ме впечатли това, което казахте вие, доцент Митев, когато говорим за съдбата на господин Резински в България по същество. Нашите управляващи се съобразяват с законодателството на Сърбия и на Македония. След като се съдят от македонски и сръбски съд, независимо за какво, може да е политическо, какъвто е в неговия случай чист политически затворник, ти имаш присъда и нашето законодателство признава юрисдикцията на Македония в България. И то по отношение на хора, членове на българският клуб в Македония. Нека да скопи да кажа, че този клуб не се финансира от българската държава. Това сте вие български патриоти в Македония, които сте се организирали в Скопие, въпреки натиска лична на властите. Лична ваша инициатива. България една стотинка не е дала. Да го аз кажа така. Мога само паралелно на моя процес, примерно, за да българските граждани имат една представа за какво става въпрос. Имаше един съдебен процес срещу владиката Вранишковски. Да. Което всички знаем, че поддържа сръбската политика в Македония. Значи, той е освободен от сръбските власти, той е сложен веднага до патриарха на Сръбската православна църква. И Сръбската православна църква винаги оценява срещите на Македонската православна църква на срещите да присъства и Вранишковски. Да не кажа, трябва да му цалнат ръка на Вранишковски, след това ще има среща. Даже сещаме се как реагираше Сръбското посолство и в София, когато македонските власти поискаха екстрадикция на Вранишковски в Македония. Сръбското посолство беше пред Софийския съд. Сръбското посолство за македонския владика, който е в София и трябваше да бъде екстрадиран в Скопие. Точно така. Еми, вижте как се обединяват интересите на Сърбия и на сърбоманите в Скопие по отношение на натиска върху българите. Да. Господин Димитров, нека дадем думата на господин Димитров. Еми, искам да използвам случая да честитим на всички българи къде и да живеят, нали, коледните и минали, и сега там нашите паниев се ме постарате коледа и нова година и така нататък. Аз, като я става въпрос за външно министерство, искам да кажем следното. Миналата година външният министър беше в Ниш на едно посещение и беха поканени господин Иван Николов и Александър Димитров. И той беше казал на двамата така в очите. Господа, аз не можах да разбера целите на вашия протест, когато Цецка Цачева, ако се сещате, подкрепи безрезервно и безусловно колежката и от сръбския парламент в парламента тук в София. И ние направихме един митинг и не можал да разбере целите на този митинг и нашия адрес не е София, но е Белград. Е, добре. Щом е Белград? Ето. Аз имам тук, мене ме съсипа от 16-та ми година. Но, ето, това са документи, пише тук, Министерство правде Република Сърбия, примерно, Зоран Соколович, разни неправителствени организации. Това са сръбски документи. И ако сте ме вие повикнали на един разговор или на едно, поне да обсъдиме по едно, един въпрос, аз не знам. След това се обръщам до на 4.11.2010 година до външно министерство.
и до Народното събрание. На същата дата. Също е вече година и нещо, никой не ме повиква поне на едно кафе да кажат, айде бе, този човек да го викне. Какво искате да... в тези писма до Външно министерство? Ми искаме да ме защитят, понеже господин там Димитров ни преследват на всяка крачка. Господин Димитров е съден по няколко дела. Това става систематично още от 2000, по-системно от 2000-та година нататък, като е съден за разпадване на национална омраза и национална и расова омраза. И разбира се, по много други процеси, но това обвиненията по този член, по сръбския наказателен закон, са най-много в неговата история. Той, като всеки български гражданин, би трябвало да има и една правна защита, каквато, например, сега Външно министерство, вие знаете, се ангажира с защитата на Гълъбин Боевски, чак в Бразилия. Нали? И е мобилизирало изцяло своя екип и, разбира се, компетенции, за да отдаде... Разбира се, няма значение дали е крив или прав. Той получава тази помощ. Аз обръщам внимание също така и на обстоятелството, че българската външна политика положи изключително огромни усилия за спасяването на нашите медици в Ливия. Защо обаче външната ни политика не се заеме с каузата на груповото нарушение на правата на българите, които са нарушени в западните покрайни, и постоянно да поставя този въпрос, ако не публично в пресата, то поне на правно-юридическа основа на международните институции правни пред нарушителя, това е Република Сърбия, Република Македония, по целия спектър от тези проблеми. Господин Димитров, както и още дейци от западните покрайни, в момента биват една от тенденциите на оказване на натиск върху тях и чрез съдебни искове и обвинения за всевъзможни престъпления. Това да работиш при положение, че нямаш гърба на българската държава, при положение, че са повдигнати срещу тебе толкова много обвинения за най-различни дела, които се водят нескончаемо, няма начин да не обесилят нашата национална кауза, защото тези хора, поставени под угрозата за това да бъдат осъдени, без никаква защита от България, без морална, без публична подкрепа, естествено стават за присмек на цялото ни население, включително и на нашите основни опоненти. Това са властите в Република Сърбия и Македония. Ето това е проблема, който господин Резински не желая да коментира и да говори, но аз съм длъжен да го кажа, защото моето разбиране е, че България, ако иска да бъде европейска държава, тя трябва да се държи по-европейски. Представете си сега както е световната криза в Европа и политиците на Франция, Англия и Германия да кажат, ние не искаме конфликти, само за да сме си много добре, пък каквото стане с еврото. Именно в решаването на проблема с еврото днеска, благодарение на тези остри конфликти, се търси изходът от проблема. Господин Бойко Борисов тук в интервюто, което вие показахте, ни предлага ние да работим на Балканите без да имаме конфликти. При тези обстоятелства, в които България е в неизгодна позиция, и то неизгодна позиция от 90 години насам след Ньойския договор, да не говорим още по-рано, естествено, че ние тогава трябва да направим и следващата крачка и политиците, които в момента управляват, да кажат, уважаеми българи в западните покрайни в Македония, ние се отказваме публично от вас, така както направи един министър-председател през 1922 година на Нишката гара. Това е Александър Стамбулийски и тук от вашето предаване тогава, ако си спомняте, ние направихме една съпоставка между сегашното управление и това управление, което е било в периода 20-23. Да, Стамбулийски и Бойко Борисов като метод на управление, да, и най-вече като стил на отношение към съседните държави. Да, но и може би е редно и господин Борисов и тази политическа, нека да го кажем, система, която в момента в отношенията между България и Сърбия вижда толкова големи перспективи, да даде на българския народ една яснота, кои са ползите за България от тази така наречена просръбска линия на поведение. Като казвате просръбска линия, ви предлагам да видите какво се случи 18 февруари тази година, когато на посещение у нас много кратко беше министър-председателят на Сърбия Цветкович. Борисов, както скри тогава преди две години министър-председателят на Македония Груевски от журналистите в Министерския съвет, вижте какво направи на 18 февруари тази година Мария Цветкова видео. Утрано сутринте българи от западните покрайнини и Македония, подкрепени от ВМРО, протестираха пред сградата на Министерския съвет срещу посещението на сръбския премиер Мирко Цветкович у нас. Западните покрайнини обратно в България, не на сръбския терор, тази Сърбия никога в Европейския съюз, бяха само част от лозунгите, издигнати в знак на протест срещу репресивната политика на Сърбия спрямо българите в западните покрайнини. На български и на сръбския премиер да се съобразят, че и ние сме хора, че и ние имаме някакви права
и че ние не сме мост на сътрудничество между Сърбия и България, по който ще минават сръбските и българските политици, ще газат и ще плюват по нас. Всички знаете какво стане. Вие бехте в Босилеград, не ни позволиха да поднесем цветя на нашия апостол на свободата. Българския национализъм е светиня, а сръбския шовинизъм е рак раната на Балканите. Това трябва всички да го знаят. Всички до един тук по България. Ама май, не знам, просто не ми се коментирам. Ние сме тотално разочаровани. Няма кой да ни защити. Повече от 10 полицейски автомобили и 3 автомобила на жандармерията охраняваха Министерския съвет часове преди пристигането на сръбския премиер. Протестиращите на площад Независимост посрещнаха кортежа на Мирко Цветкович с освирквания и скандирания. Вместо да отложи посещението на сръбския министър-председател Мирко Цветкович в знак на протест заради гаврата с българската история от страна на Сърбия и унизителното държание на сръбските граничари с българските граждани, премиерът Бойко Борисов го прие. Но за сметка на това отложи пресконференцията, на която ние журналистите трябваше да поставим неудобните въпроси за правата на българите в западните покрайнини. Посещението на сръбския премиер у нас продължава и днес. Той ще бъде прият от председателя на Народното събрание Цецка Цачева, която преди време първа подкрепи Сърбия за членството и в Европейския съюз. Очакваме да разберем дали това ще се случи отново, въпреки подигравката на сръбските власти с българската история и достоинство и недемократичното отношение към нас. Това е министър-председателят на България Бойко Борисов в третата година на своето управление. Може би към това, което се видя в репортажа, би било редно да коментираме и да стане ясно на българския народ и на българското общество, че всъщност, ако погледнем през очите на сърбите, на сръбските медии, да, на сръбската политическа система, ние ще видим, че отношението на сърбите към България не е чак толкова благосклонно, както Бойко Борисов и целият просръбски елит в България смятат. Дори ако се анализират публикациите по проблемите за нашите взаимоотношения, ще се види ярко колко надменно се държат сръбските политици, общественици и политолози, и аз определено долавям тенденция за това на България да се диктува и да се поставят условия, които са единствено и пряко свързани с сръбските национални, разбира се, държавнически интереси. Ето защо аз в самото начало ви казах, че всъщност ние в момента береме плодовете на една недостойна и неуравновесена политика, не съответстваща на мястото и положението, което България има както на Балканския полуостров, така и в Европа. Сръбските национални интереси са защитени в България много стабилно, искам да ви кажа. Много стабилно. И македонските. Да. И македонските. Нека дадем думата на господин Резински. Все пак това е човека, който е лежал 3 години в македонски затвор за своите политически убеждения и, както разбирам, България доста пасивно се държи към него. Кажете сега, директно ви питам, защо според вас българската държава и по-точно външно министерство мълчи вече трети месец срещу този антибългарски филм Трето полувреме, субсидиран от македонската държава и от Чехословакия, Чехия по-точно, в който филм България се обвинява за това, че е пряко отговорна за гибелта на македонските евреи, при положение, че бе доказано исторически, че юрисдикцията на тази територия изцяло на страната се упражнява от германските окупационни власти. България до този момент в лицето на външно министерство и нашето посолство в Скопие не е реагирало по никакъв начин на този антибългарски филм, както и не реагира нашата държава на издигането в центъра на Скопие, който се е повърнал сега в някакъв римски музей, на огромен паметник на цар Самуил и така присвоява българската история. Задавам ви този въпрос и искам да разбера как българите в Македония гледат на всички тези прояви на антибългарска политика. То е само едно продължение на една антибългарска политика, която се спровежда и от бивша Югославия. Македония, значи в бивша Югославия, получаваше малко по-големи свободи от Сърбия да води, тя да води антибългарската политика малко по-индиректно, а все пак отзад дърпа конците Белград. Така че след като се възстанови като независима държава Македония, тя си продължи с старите практики, титоистки, и след това малко моделирани по системата на Милошевич. Мисля, че България не може да се съобрази с новата, как да кажа, политическа обстановка, защото никога преди това не е имала съсед Македония и толкова ожесточено съпротставена към България. Онова, което наистина
последно време, значи, се случва, Дарко Митерски, режисьора на филма, той продължава с даже и една крачка по-нататък в своите фалшификации. Той в едно интервю, което се случи преди няколко дни, той твърди, че даже в България се фалшифицира историята, даже и в България не са спасени евреите и се лажат гражданите на България. И това се тиражира. Да, то се тиражира и се продължава като кампания. Наистина е много странно защо българската държава не реагира на тия неща. То, ако беше това, частен проект, ако бяха частни пари, ако беше частна фирма, окей, имат право да плюят колкото си искат, но когато македонското правителство субсидира този филм с милиони евро, да, ние трябва да реагираме задължително. Проблема е в това, че този филм, след като, значи, излезе на бело видело, ще го гледат толкова много граждани, примерно в Русия, Франция, Германия, и това означава, че с много малко пари прави се голема антибългарска пропаганда, защото гражданите на Русия, Франция, Германия, те нямат защо да си познават историята. Нека да чуем първия зрител, да, господин Димитров, след малко ще покаже същият материал в Босилеград, който излиза в техните вестници, който пък ни обвинява за трагедията на евреите в Сърбия. Първи зрител тази вечер. Добър вечер. Добър вечер, слушаме ви. Добър вечер. Малко по-високо и малко по-бързо. Добър вечер. Добър вечер. Искам да поздравя първо гостите в студиото, които са истински българи. Митко го познавам лично, искам също него да поздравя. Сега, искам да кажа, че тия са наистина истински заслужили хора от Босилеград, от Македония, както и човекът от ляво го слушам. Много добре говори. Имам само една забележка към предаването. Относно визитата на сръбски премиер, наистина имаше голям протест, на който и аз бях също. И не ви прави чест. Мисъл, там бяха съобедени много хора. Имаше 99% от хората бяха от Атака. Тук и изведнъж се оказа, че от ВМРО. Имаше от ВМРО два човека. Няма лошо. Господине, може ли да ми отговорите на един въпрос? Може ли? Въпросът не е коректно. Не, не, момент. Окей, добре, питайте, ама ви... Питам ви, и говорим за коректност. Говорим, бихте ли ми казали... Коректно ли е да лъжете? Бихте ли ми казали... Просто... Може ли да ви питам нещо? Слушам. Говорите за коректност. Много ми моля, отговорете ми на въпроса. Защо Волен Сидеров две години безрезервно подкрепеше тази порочна балканска политика на Бойко Борисов? Добре. Първо отговорете... Не, отговорете на въпроса. Като говорим за коректност и принципи... Защо Волен Сидеров две години не каза и дума против тази политика на Бойко Борисов и Цецка Цачева? Слушам ви, да. Не ви прави чест. Ма каква чест? Отговорете ми на въпроса. Бяхте ли на протеста? Колко хора имаш от ВМРО? Прави ви чест, че сте били на протест. Аз ви говоря за вашия лидер, защо подкрепеше две години тази политика. Извинете, защо водите? Почте прехвърли на другата тема. Дайте ми отговорите на въпроса. Не прехвърлям на другата тема. Прави ви чест, че сте били на този протест. Поздравявам ви. Отговорете на въпроса, защо вашия вожд две години подкрепеше тази политика на Бойко Борисов. Ето, затваря телефона. Това не е диалог. Следва зрител, добър вечер. Съжалявам, че неудобните въпроси ви затрудняват. Следва зрител, добър вечер. Добър вечер, слушам ви. Господин Димитров, покажете тази уникална публикация. Еми, вестник Прес, 21.12.2011 година. Значи това е четвърто полувреме, ако мога така да го нареча. Четвърто полувреме. Какво пише в тази публикация, която... Еми, открит паметник на пиротските евреи. Които? Еми, които са депортирани 12 и 13 март 1943 година в Лом. И там какво ли още не, което не знам, аз не съм компетентен по тези неща. Има историци тук в България, нека да си вземат отношение. Но аз искам да кажа следното. Примерно, Белград е първият град очистен от евреите в Европа. Да. От самия Недич, той е фашист. Колаборационистския министър-председател, назначен от германците в Белград. Ние по-добре знаете тия неща. Сега, какво искат с това те да кажат? А нашата България е спасила 50 000 евреи. Благодарение на моя сънародник от Кюстендилско краище Димитър Пешев, заедно с цар Борис. Добре го казахте. Това е четвърто полувреме. Продължение на македонския филм, трето полувреме, четвърто полувреме на територията на Западните покрайнини. Господин Енчев доказва още един път, че всичките тези кампании имат един общ център. А този център е?
този център е в Белград. Само момент. Сега наскоро е гласуван бюджета. В бюджета на Сърбия е негде 45 милиона евро са одобрени средства за финансиране на Косово. 45 милиона евро. А ето този бюлетин вече една година не излиза. Няма. Един бюлетин България не е способна да финансира. България нали финансираше този бюлетин официално въжно министерство? Ето, кога втора година това е последния брой. Година 14-та, брой 60, май 2011. Тоест Българското външно министерство официално прекрати финансирането на бюлетина на българското... Абсолютно. Да. Това е по-големо нещо. Аз... Да чуем след нямам думи просто. Нямам... Добър вечер, вие сте в ефир. Заповядайте. Добър вечер. Добър вечер. Заповядайте, вие сте. Ми вижте какво. Защо да си хабим силите срещу българите там от чужбина? Имаме си цигани, имаме си турци, храниме ги, жени си строиме... Малко по-високо. Жени си строиме, циганите храниме, още по-високо. Не мога. Кажете тогава какво правителство... Може би за коментар искам да... Не знам дали знае вашите зрители, че за интегриране на ромската общност в България се отделят годишно, поне данни от 2010 година, около 6 милиона лева. В рамките на предприсъединителните процеси и проблема с европейската граница, по данни от 2010-2009 година, европейски средства се дават в размер на 13 милиона евро, свързани с така нареченото трансгранично сътрудничество. Най-важното, давам тези два примера, за да подчертая, че всъщност в България има една стратегия, нека да кажем една политическа воля, за наистина за решаването на този социален проблем и за него се отпускат достатъчно ресурси. Същевременно обаче за трансграничното сътрудничество, ако се направи един сериозен анализ на това, кои са бенефициентите на средствата 13 милиона, вие ще установите, че тези средства въобще не достигат до западните покрайнини. Това е големия проблем, а те са предназначени именно за този сектор на най-бедната част на Сърбия. В Сърбия е нещо подигравателно и долнопробно да кажеш, че си от западните покрайни, защото за сърбите това е най-долната част на Сръбската република. Да чуем след възвител, добър вечер. В Македония да кажеш, че си българин с български паспорт, какво означава, господин Резински? Разбира се, какво може да означава. Че най-обидно е да си българин. Същото. То даже мисля, че заплахите към българите в Македония са много по-страхотни, отколкото в Сърбия, защото поне в Сърбия са признати като българи. Значи най-голямата заплаха за македонистите са българите, защото фактически само с процеса на ребългаризация пада тая идеология, която ги крепи на власт. Защото тя дърпа от техния си колаж, както да кажа. Значи те се чувстват лично и директно заплашени от процеса на ребългаризация. Точно от тия причини и политиката, която се води към българите в Македония е толкова жестока и точно от тия причини политиката, която се води срещу България е да укрепи този македонизъм по един, как да кажа, един изкуствен начин за строене на паметници на Александър Македонски, фалшифициране на българската история, гаврене с българските културни паметници, които са на всяка крачка в Македония. Всички знаеме какви личности от процеса на възраждането, от революционното движение, от средновековието са точно от тия земи от Македония. Мога да кажа, че една от най-великите истории са записани в Македония, от българската говоря история. Но момента нито един български гражданин от България, ако поиска да види нещо от тази българска история в Македония, фактически няма да е във възможност. Освен трето половреме филма. Значи няма възможност, примерно, да види някакъв български паметник и да се наслаждава на това, което нашите деди са го строили или са го направили в Македония. То е наистина жалко. Ето аз мога да кажа, че имаме даже една снимка от черквата Света Неделя в Битоля, която е на самия вход в Битоля. Там, където е написано, че е построена от българи, самият термин българи е изтрит. Изчупен. Да чуем след вързител. Добър вечер, вие сте в ефир. Добър вечер, слушам ви. Добър вечер. Ало? Добър вечер, слушам ви. Добър вечер. Заповядайте. Господин Енчев, добър вечер. Добър вечер, слушам ви, да. От село Буйново, област Смолян. Да. Владко се обажда. Слушам ви.
Господин Енчев, кога телевизия СКАТ ще спре да хулите ГЕРБ? Вие смятате, че хулим ГЕРБ? Ами аз си спомня, да, че вие преди два месеца бяхте... само да ви питам, вие преди два месеца бяхте недоволен от партия ГЕРБ и говорихте критично за Борисов. Пак ли се обърнахте? Аз съм против ГЕРБ. Да? Винаги съм против ГЕРБ. Обаче... Аз съм за Национален фронт за спасение. Обаче, защо сте... Какво искате да кажете, че хулим ГЕРБ? Ама искам да кажа, защото вашето предаване хулите, спряхте да говорите против ГЕРБ. В моето предаване се спрял да говоря против ГЕРБ. Вие може би сте сбъркали каналите, господине. Благодаря за вашето включване. Вероятно сте превключили от един канал на друг. Да чуем последен зрител. Добър вечер. Добър вечер, слушам ви. Вие сте последният зрител за тази вечер. Но времето ни вече изтича. Благодаря за вашето включване, уважаеми зрители. Последни думи. Господин Ризински. И очаквам да има някакви резултати от това предаване. Да. Да има поне малко едно чувство на патриотизъм между управляващите в България, защото едно добро желание за да направим по-добро за бъдещето и на България, и за българите навсякъде, където са на Балканите. Да направим всичко, което е нашите възможности, да построим една политика външна, която, с която всички ние, българите, ще се гордеем. Ще чувстваме, че сме част от България, ще се радваме на постиженията, което ще ги направим. Това, което в момента наистина положението, което окочетахме тук, не е с което ми могли да се похвалиме. Благодаря за вашето гостуване. Да. Отново ще бъдете в това студио. Последни думи. Еми аз искам българските политици да вземат пример от сръбските политици, защото те от последната война изкараха територия Сръбска република, ако се сещате. Mm-hmm. Сега пак си бранат там с какви ли още не средства там с Северно Косово и вероятно ще изтъргуват нещо, дето казва господин Ризински. И ще успеят. И ще успеят. Така да, дай Боже, да поне да се огледат на сръбците им колеги. Доцент Митев, 2012-та, какво очаквате в едно изречение? Аз искам да... така да предупредя всички българи и политици, че населението в западните покрайни се намира пред своето демографско и национално претопяване и изчезване. Районът се обезлюдава и това всъщност ще сложи един кръст на една епическа борба на нашето малцинство, която за жалост ще бъде, този кръст ще бъде помогнат, за него ще голям принос за неговото поставяне ще има и България, ако в най-кратко време не се вземат изключително отговорни и сериозни стратегически мерки за подкрепа на българското младсинство. Благодаря за вашето гостуване, благодаря за вашето внимание, уважаеми зрители. Останете на този канал, останете на канал телевизия СКАТ. След малко започва предаването Паралакс с водещ Валентин Касабов, където ще гостувам господин Валери Симеонов. Приятна вечер, до утре по същото време.